Байкчек с Стиги Гачев. Здравейте, това е моето колелце. Така аз съм се влезъл, имам свински вратни паражори. Моето колелце е, това е Рай, забрихме модела. Шорт фюз. На Стиви бе. Добре, това е Рай, колаборация с Cross GRX. Много компактно нещо, леко като карбоново лайти. На цената на накладките за това лайти получавате цяло колело. Всичко ли е щеноче? Кашима верига, Кашима чейнстей, всичко Кашима чек. Трасето като цяло е леща, виждате. Това е от Стиги Гачев. Не забравяйте свински вратни паражори. И ако видите Калян Янков, може да му чупите краката от парка.